Добре ли си? Добре ли си? Добър ден! Какво става, хора? Малко тишина! Чакай малко. Тук тия деца са си едно сме в джунглата, разбираш? Те ни спряха, то не бяха звуци на пардени, на някакви жирафи, на слонове, на... Значи, знаеш какво стана? Аз им казах, че всеки един звук ще излезе от тук. Ама като разбраха, че могат спечелят или 30 или 300 лева, те всички такова какво. Не вярват. Що не вярват хората, Калинчо? Не знам, що не вярват, обаче... Защото не сме им обяснили още хубаво какво ще се прави, как ще се прави и че всичко зависи от тях колко аз ще изкарат. Аз имам пищов. Какъв ти е пищова? Така... Да, е пищова. Както вече всички може би разбраха, днеска ще правим главно челенджа с менюал машината. Понеже менюал машината има известни щети по вашите велосипеди, ще ползваме колелото на Симето. Симето, дигни се ръката. Симето, нашата млада надежда. Всеки един от вас ще има по 3 опита на менюал машината. Правите 3 опита, първият ви опит е 20 секунди, вторият ви опит примерно 1 минута, третият ви опит е 3 минути, взима се 3 минута. Смисъл третият опит, нали? Най-дългия опит. Най-дългия опит. За всяка секунда получавате една точка, която една точка е равна на 10 стотинки. Което означава, че ако съберете 100 точки, имате 10 лева. Ако съберете 1000 точки, имате 100 лева. Нали ще има и класиране. Първите трима на първо място ще получат 50 точки, на второ място ще получат 30, на трето място ще получат 20 точки бонус. Освен това, нали, това е първото. Тук ще започнем, тук ще загреете. Ще имате още поне 3-4 чаленджа в Морската градина, които ще ги измисляме на шано, на рандом. И те ще бъдат с такова, с точкуване от нас, от мен и от Калин, примерно. От 1 до 100 точки на всеки чаленж може да вземе всеки от вас. Всеки един от вас ще има отворена банкова сметка при нас, в телефона на Денис, той ще отговаря за това нещо. И ще записва точките на всяко едно момче поименно. Така, за да кешаутнете ваучер, трябва да имате минимум 100 точки. Тоест, 100 точки са равни на 10 лева, трябва да сте събрали минимум точки за 10 лева, за да имате ваучер за 10 лева. Тука няма първи, втори, трети, всеки който събере минимум 100 точки получава ваучер. Играй и печели пари, които после... С Together Bikes, да, майко! С Together Bikes. Нямам думи. Сомача между другото тука, сложим една тениска, новата му тениска, гледай. Как тениската Калинчо? Кеф ли та новия френд? Да, много. Много е такъв тематичен. Да, I only ride the top lines. Точно така. Горна линия, горна линия. Знаеш какво? Можем да им направим и физически челлендж, сега кой ще направи на една улица и въпори. Не, той е тъп от всякъде сега. С колета! Ще ги измъчим с колета. Кой ще пусне пантеона надолу на фейки? Има ли хора нет мало фейки тук? Фейки? Да караш назад. Какво е фейки? Фейки, не знаеш какво е фейки? Да караш назад, бе. Ти ще педалиш назад и се пускаш назад. Да, не знаеш ще се казва. Готови ли си да почваме? Да. Сега ще ви кажа правилата за първия челлендж. Значи, имате право само да припомпвате задната спирачка. И то с интервал от 3 секунди. Тоест, ако направиш така и после, нали, 1, 2, 3, така, става. Но ако направиш така, право, ако правиш само така, не се брои. И сте дискутирани. Нямаш право да държиш задната спирачка повече от примерно 2 секунди. 2 секунди за ти предостатъчно да се балансираш. Между другото, в момента измисляме всички правила, освен тук за награди. Да, имате 3 опита за този менюал стен там да пробвате, като за да го дигнете хубаво колелото, гледате да не опънете въжето до края. Опънете ли въжето, зачита се едно не сте остали. Да, защото това е все едно се обръщате. Въжето там да не се обърнете само. Имате правото и въже да го опънете до края един път. Виж, хорят вече с райтер, дай тениски тук отвънка, я покажи гърба, покажи гърба. Не дай да пускаш никой. Бъди охрана. А, то виж другото, ще стане охрана, малкият човек прилича на охрана. Виж го как да стана. Ето е нашата охрана от стриптиз клуба в GTA San Andreas. Виж го, той между другото малкият много прилича на охрана, човек, наистина. Ама застани пред вратата така, гледай лошо малко. А, така, браво, браво, ще ги натренираме. Много сме го ударили между другото на пари на раздаване на ваучери и така нататък, защото какво Калине? Който се поръча тениска Ride or Die, на случайен принцип може да получите ваучер за различни там услуги, отстъпки, дори и пари. Само да внесе малко редакция, не само на тениските топ лайнс, ами на всеки един продукт. Дали ще е тениска, дали ще е худи, дали ще е тениска Ride or Die, тениска топ лайнс, тениска So Much Cash. Всяка една тениска може да ти е печеливша, така да го кажем. А, скоро май ще има акаунтите. Да, връщаме скоро акаунтите. Скоро ще има и предпазители за верига на Together. Бре, какви работи се чуват тук? Дайте да покажем на хората днеска как в експрес режим с Калинчо заедно. Наредихме магазина. Вече да прилича на магазин официално, а не да е сервиз гараж. Наредили сме тук... Виж, шоколадата съм бил пред.
Елиминират някой, гледай, елиминират някой. Наредили сме тук всичко, каквото можете да дойдете да си купите на място. Грипове, педали, кормила, гуми, макси, стрици, намазани от до. Дерайлери, команди, седалки, плочи, всякакви черни, сини, червени, зелени. Хидравлики имаме, дискове, ако някой е изкривил диск случайно. И само да кажа, все още не сме заредили за сезона стока. Това е много, много така повърхностно отгоре, първа необходимост неща. Това е изи. Я да покажем на Едит колелото, че е много интересно между другото, бе. Това е много намазано колело. Тука кашима, тука кашима, тука кашима, тука карбон, тука карбон, тука карбон. Насякъде карбон. Тука карбон. Тука карбон. Хикс те 4 бутални, айстек дискове. Йо, главина много скъпа. Ти знаеш какво значи? Ей, сега ще ви покажа колко струва тази главина. Ме ми стана лошо, като видях колко струва. Гледай, 1050 лева човек. Industry 9 главината е с 690 клика на кученцата, което означава, че в 690 позиции може да ви зацепи, да ви зацепят кърбелите, което прави колелото 10 000 пъти по-директно от нормалните шимански главини. Колко пари струва това колело, гордо? Това е около 20... Declare bankruptcy! Между другото, коза ми на калени, коза ми на, я кажи на хората. Имаше един брутален булс, ето май не знам дали... Последния, казва, те бяха няколко. Бяха 4 булса, последния булс замина за Турция. Оня хамелеонове, който е карбоновия. Да. И останаха тези новите Стивънси само. Стивънсите на каква цена са, Калинчо? Да, Стивънси са на 6600, като има отстъпка до края на месец май, са на 6400. Справедливо. Сомача днеска ще кара и това нещо. 4500 лева, ако някой иска да се здоби. Не, не, защото аз съм си го заплил за мен и с тук колело. Ще му дойде, ще му вроя на калини с пари най-накрая и ще се го взема за вкъща, защото кейф има, бе, човек. Отзади имаме нови джайанти, които са... Giant. Да. Райземилер, Коратек, 750 W, 4-та генерация Smart System. 4-та генерация 500 W, Cube, Reaction Hybrid. Не Smart System. 4-та генерация, пак не Smart System, Focus 625 W батерия. Това са втора употреба електрически, това са нови джайанти тук, които станаха все по-малко и стават и продължават да стават все по-малко. Другата седмица ще има, или по-другата ще има зареждане. Ресток, браво. Супер! Тъй, айде да ходим да правим чаленджа вече, бе. Между другото, брат, много лошо чувство и ми си говорим толкова с дълго време, защото те там на тренажора направо толкова много го мастърнаха. Сега ще ма фалират, казвам си. Готов ли си да пускаш таймера, господине? Айде, правим го. Осем секунди сте. Така, готов ли си да започнем? Държи спирачката, намести се, като пуснеш спирачката и въжето, ние в първото почва таймера. Готов ли си? Да. Като пуснеш спирачката, почвай. Старт. Имаш още два опита, давай. Пускай. Трети опит имаш сега. Да, трети опит. Пет секунди. Ти беше 5 секунди. Let's go. Шест точки. Калинчо, търси Николай, ама Николай вече е готов. Така, Николай, готов ли си? И кажи кога да пускам таймера. 3 секунди. Седем. Второ място за сега. Шест точки. Дай. Втори опит. Трети опит. Почини се, ако искаш. За сега 6 секунди най-доброто. Сега го държи. И го държи без спирачка и на отпуснато въже.
Дръж колкото можеш. Това е. Браво. Тази спирачка не ползва вече. Да бе, виж го. Той това на баланса и се го държи. Сега обаче ще умалей малко. Фалирай! Фалирай! Леко стай. Тихо, бъди сериозен. Колкото можеш дръж, давай. Дръж. Гледай какво става от. Зверско. Дай, още малко. Ай, почти минута. 55 секунди. Браво, браво. От първия чалендж човек. Браво, бе. Флашката направо убие. Браво, флашка. Защото играем CS с него, преди не знам колко време, една година. И Марто флашката, отиваме първо тъс да играем. Още беше CS гол. И ръжкаме лонга, брат. Човека мята флашки, обаче не е на енемицата, ами на мене, разбираш. Марто флашката. Цяла игра ма флашва и оттам му казах, че вече е флашката, разбираш. Следваше истина. Отдолу или отгоре? Добре. Като си готов, почвай. Една секунда. Две секунди. Дванайс секунди. Второ място. Второ място. Води. Тук вече трябва да... Нямаш време да му кажеш. Добре, имаш две точки. Ай, дай да пробваме още два пъти, имаш още два опита. Хвани си баланса просто, карите. Дигни си колелото, хвани си баланса. Вижте, стой, отпусни си тялото надолу, кликни малко. Кликни малко и когато си готов, просто леко отпусни напреди колелото и вече държи баланса. А! Две точки. Следващия е Виктор Декстера. Само да кажа, като направихме симулатора с Симака, първата вечер. Тост младеж, толкова много трайхардваше. Трябва да положи хубаво време. Отдолу нагоре, нали? Не отгоре надолу. Айде, давай. Чакай. Първи опит е 8 секунди. Дай пак. Пет. Осем. Следващия е Виктор. Дръж го, дръж го. Важи, важи. 7.93.8. Четири. Доста. Трудно ми е, кога кажа. Трети опит. Как ще е трудно ме, давай. Да. Дръж. Добре, 8 точки. Бори се следващия. Той момче трябва да покажа нещо нормално, хубаво така. Поне 20 секунди. 4. Пет. Девет. Следващия е Даниел. Дани на ток. Демек. Да, именно. Ти ли си Даниел? Да. Ти си начин. Айде. Съдко, сега като се будиш трънта, като е штръкнал, може и да е Ел. Да е електризирал, така си една бъркал в контакта. Добре, готов ли си? Пускам. Дръж. Две черти 8. Три го служи. Три, ай. Ай, в мен да ви. И то се включа и вика. Ой, ти на колегата ли е? На кого бе? На мен ми го направи. А, на теб ли е? Вика, бяхте вътре. Той беше колега охрана. Да, ми взехме. Да, и който се опитваше да лези. Ай, ти момче, на колегата ли е? Ей, момче, на колегата ли е? Ще набия, да не се измагай. Пламен, готов ли си? Махни пръсти от спирачката първо. Сега показалеца. Служи го само него. Ей така го дръж отгоре. Това е. Ама хубаво се отпусни назад, няма да паднеш. Трябва да дърпаш още с тялото назад, дърпаш. Изпълнати ръци. А така. Дърпай.
3 секунди някъде плюс минус. Как? Добре. Тук, ай, дай. Като го пуснах. Ай, почини се ли ще дойде след малко? Професионално пребиване. Давай. Ай, охрана. Отдолу или отгоре? Оп, първи опит. Една секунда. Оп, втори опит. Оп, секунд, трети опит. Край, приключи охраната. Ай, пробай нормално. Пробай нормално, ай. Дърпай смело, бе. Тениска, райтор, дай имаш мен и се излагай, бе, момче, айди, бе. Дръпни хубаво. Ма дръпни го догоре, бе. Айди, дръпни го, той колело хубаво, бе. А? Ама спирачката, горе, фиксирай. I believe I can fly. Ето го, бе. Ама го опънал въжето много. Ето го, бе, държи го. Четири имаше. Готов ли си? Да. Да пускам? Да. Нацели го, бе, четири. Четири. Дай пак, втори опит. Две. Трети опит. Давай, хубаво. Хубаво! Ще скърцаш дъската. Добре, четири точки. Чакай, то нямаш трети опит. Айде, чакай. Вече имаш, току-що. Пет. Ти беш три. И ти беше три някъде. Добре, пет. Добре, защо? Кое му е толкова трудното, бе, човек? Дръж малко. Много е късо, ами ми е късо. Чакай, дай малко. Сега аз мога да карам 2 км на твалата, ама той. Ето бе. Сядаш си. Ще държиш. Ай, кога ще пада на страни, бе. Що ти си нуб? Чакай малко. Шо, мача е нуб. Ай, си взял там. Няма, тук е никой стърва. Капота ми. Шо, мини нуб. Да. Сега е Ивайло Проданов последно. И след това е Симето и Еди. Дай. Още два. Три секунди беше ти. Дай. И това беше три секунди. Дай пак. Пет. Симе, ти си наред моето момче. Дай от първия път. Дръж, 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 дръж. Дръж. Още 10 секунди да биеш рекорда. Дай си, мак. Дръж, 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 докато не паднеш. Една минута и 2-3 секунди, си ме то, първи опит. Браво, Зимак. Е, това е. Дръж, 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 дръж. Дишай, дишай дълбоко. Бигу! Бигу! Рекорда! Чакай, дръж, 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 дръж. Минута и 7, минута и 7. Минута и 7. Ай, всички към дърта! Карай се ме!
Да беше паднал поне. Снимах, след сме малко отклад. Ева сме. Сега. Вчера бяхме тук с Еди и с Криско и видяхме, че има супер много промени по трасето. Кой ги прави тези промени и какви са те? Искам да ги покажем, защото предния влог, като бяхме пак тук, скоковете бяха съвсем различни. Този скок го правих най-вече аз, да кажем една стотна и направи Влин. И го развалиха веднага, щом беше готов. Може би половин седмица беше развален напълно. Кой го развали? Едни по-малки от нас. Добре, други скот. Еми, онзи най-големия на дърт, най-дългия. Я го видим. Как ти си ги сложили да задържат, нали? Да, на това дърво се крепеше една летва, така да го кажем. И скока беше широк до и тук. Но го развалиха както винаги, но се скача. Така, какво ни хрумна за следващия челлендж? Какво му хрумна на сумъча? Какво му хрумна на сумъча, да. Значи, е, другото беше моя идея, брат. Добре, виж сега, променяй малко идеята на Кален, да усъвършенстваме я. Правим си мини рампейдж тук, Red Bull Rampage Freeride, нали? Само че във Варна е Together Dirt Page, така да го кажем. Мини дърт, ай. Together от началото... не е, защото Together не е копал тук от както е бил и такъв. Да, ама и Red Bull не е строил ръчно оня дъртия собственика на Red Bull там рампейджата и че... Така, измислихме нещо. Оп, някой падна. Засилват се, пускат се, през всички скокове всеки си има свобода на избор, откъде да мине коя линия, какво да скочи, какво да не скочи. Оценява се цялостното представяне на карача от началото до края, избира сам линия. На всеки скок трябва да прави трикове, това му носи бонус точки. Накрая ние с Калинчо си казваме просто по една цифра, осредняваме двете цифри, това са му реално точките на момчето. Точките ще са от 1 до 100. Големите скокове не носят бонус точки, красивия стил носи. Да, много важно нещо. Добре, май да им го кажем и да... Еми дай да ги съберем всички. Няма да има определен скок. Пускайте се от началото до края, Rampage, Varna Edition правим в момента. Няма значение кой скок карате, кой скок скачате, оценява за стила на карането на всеки скок, ако направиш нещо си е бонус точки. Ако направиш така и да видиш, че си на едно смърт, няма да ти дам 50 точки, ще дам 2 точки. Нищо си го направил, ама си го презимил на смърт, едва му си оцелял, значи не можеш да караш, ами имаш късмет, първо ще си го презимил жив. Докато един човек кара на дърта, всички други стоят и гледат. Хайде да започваме! Игор е първия, някой да мде каска. Просто клин, не клин, даже не беше клин. Тука, босна там, босна. Имаш ли на 2-3 места? Скромни 12-15 точки бих му дал аз. И аз давам 15 точки. Аз ще дам 12, осредняваме го на 13,5, тимек 14. Закръкляме към повече. 14 точки. 14 точки е fair enough. Аз давам 30... Аз давам 40, ти даваш 35. Добре. 38 точки. Как се каже? Николай. А, така. Да се знае. Николай да се знае. Така, следващия. Аз давах 4 точки. Той даде 30 там колко 29. Точки? 29. Следователно 35 точки средно. Справедливо, давай.
Нищо, давай, давай, карай. Красиво и пче врата. Хареса ме. Много ми хареса. Колко му даваш? 30 точки. Аз повече бих му дал. Значи виж повече. Виж какъв дисбаланс имаме. Карито аз оценявам справедливо, Калин много дава. Карито аз давам повече от ме изкеп и Калин не дава. Аз му давам 38, айде. Добре, и аз му давам 40 точки и станаха 39. То с малкият дед не може да направи уип. Не уип, чакай. Дето не може да направи меню. Тук скача най-много от всички. С уиповете го убива. Убива ги. Луд, истински луд. Криса, колко си години? 10. На 10 години, човек. Е така. Дай да служава 50 точки. Да служава 50 точки. Тук гледаме кой как кара. Години гледаме. Само мъж справедлив. Следващите двама къде са? One Hander казвам аз, давам му 15 от тук и 5 от тук, 45, колко точки? 3, 2, 1, 60. 60. Справедливо! Три уипчета върнате по 15.45, два менюа по 3 точки да кажем, айде, още 6, кочето е 51, и едно тейбъл, че скромничето още 5, 56. 56! И аз давам 60, защото е наша Insta360 мен. И няма наш, ваш 56, оценяваме каране, не наш, ваш. Добре, 60 давам, аз не наш. 58. Даниел! Расте ми мадрец, толкова много ма боли направо. Той е пораснал на криво. Ужас, трябва ми правят операция. Кой ти е пораснал на криво, бе? Аз му дам 20. Какво правите? 22,5 и 23 точки. Да, 23. 23 му дам. Къде направи меню? Ооо! Еми, 30. Плюс 5. 25. 28. 28. Давай, иди! Браво, иди! Скочи го, е! Скочи го, е! Иди, браво, е, машино! Взяли, че може! Не успя да говори. Двадесет и пет е справедливо. Защото уипчето не беше върнато изобщо. Да, уипчето не успя да говори и то тук го прилетя. Не беше баш клин. 25 е окей. 25. Браво! Ще ритна леки, така хръц. Хръцно, да, да, да. Аз давам 70 точки. 69,99. Аз давам 70 точки. Айде, 70 му бием. Защото виж сега, той кара разчупено. Той не кара дървено. Скочил го. Скочил го. Като скочи, скок и остане едно място, човек. Да, да. Не е такова дърво. Да. 70 точки. We'll be right back.
беше? Basic минаване. Да, ама беше клин. Basic минаваме 20 до 30 точки. Колко даваме? Чай, първо влезе на кантар и на дъни първия. На дъни първия? На дъни го здраве. Минус 5. Кога е морит? Няма да вземе точки. Ивайло 25 точки. Too much. Не, че е too much, той заслужава много повече, но 80 точки... 65, трябва да направим нещо. Порядно трябва да го... 60-65. Да, добре, хубаво, 60 точки. 60 точки. Да. Колко даваш? 20 колко? 10. Добре, бе, и 10 само така мислиш. Добре, аз давам 15 тогава, защото само за... 12,5, закръгляме го до 13. Добре. 13 точка. Само заради накрая скръп и уипа му давам 25 точки. Направи така, скръпчи и го продължи на уипче. Тук още като наредиш по 15, той ще отиде на 50, къде не му видя целия рън. Да, не, видях го целия рън. 50 му давам. Добре, и аз давам 55 точки. 50-55, Калин, не искаш сега. 53. Значи последните трима, Калин, Даниел, Каньон, Габриел. Просто скокчета 20-та. На базата на това, което караха преди малко Уипо, Лангхендър и тем подобни, те вместо да гледат от другите какво правят и да градят по някакъв начин, припокриват се, повтарят се. А пък към края трябва да напечатлят вече с нещо повече и повече, не да седим такива. Вау! Добре, аз давам 30-ка, да стане 25. Добре, пишем 25. Я обърни насам. Какво правим? Шляс! Шляс! Добра, Айтор, дай тук е топ лайнс. Най-доброто. О, ти беше брутален уип. Ти беше едно кръга. Колко точка? Значи, за едно... Брат... за едно кръв плюс 25. За улицата давам и тебе от общо там по 15-30, той отида на 55. И там плюс минус още някоя друга 5 бонус точка, 60 му давам, аз пак издам на 60. Аз давам... 57. Аз давам 65. На виража имаш и шред. А, тъй ли? 70. 70. И 64. 67 точка. 67 точки! Ай, ти много спочва да караш, бе! Браво! Виж сега, искам ти кажа, че тук колело бая... Браво! Чисто го кара. Още един последен. Пак ти лъпа! Добре! Седно караш и без верига. Ама прибавам му съда, докато върти, той верихто запусна по инерцията, нямаш скорост. Нещо даваме ти 30 точки, то след беше раз агресия. 30 точки, малко аз бих дал 50. Що? Мещото ми хареса, беше със стил. Уипа? Ими да, имаш особено уипа. Имаш със силка? Да. Какво прави? 40, аз съм строг. Добре, аз давам 50, а 40 средно. Айде, next location да ходим. Айде, next location.
Чакай малко, съм без стои колело. Много тежи, нищо не виждам. Бум ле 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 ле. Солмача на електричка. Едно смърт тук беше. Чисто беше едно смърт. Не е халини, аз тук имам по-хов челлендж за тях. Ето там са засилите. И тук едно тейбъл топче. 15 точки. Къде хвате си ги веднага? Двама имат за сега 15 точки тук. О, чакай, какво стана, бе? На стиргап слизаме, големия стиргап 30 точки, малкия 15. От тука до долу, който направи мене от 10 точки още. От началото, не от средата. От мене надолу най-късно меньола. Той ще вземе 10 точки, от тука го виждам. Симето и последния само ги хванаха, меньолите. Ай сега, голям стиргап, кой ще скача? Ай, момчета, знаеш ли кой е? Ей, той тука. От там, оли вътре, от тук, оли долу. През храстите. 20 колко да е. Просто един дроп на флат. Пред пейката сме ушли. Добре ли си? Добре ли си? Какво направи, бе? Аз той грам не го видях. А той как го направи? Скочи стиргапа ли? Почти. А, той с него долетя и той го изхвърли и той се завъртя. Колелото бани там, ти добре ли си? Не, колелото няма. Колелото не е майната му. Я повтори. Дай да снимаме. Тъй, някой скача ли голям стиргап? Айде, или дроп, или голям стиргап. Малко няма смисъл да го предлагам. Големия стиргап 30, дроп на флот 20 точки. Мисля, че заслужават по още... По 30, аз им казах. По 30, да. Значи Свилен дойде без Оли челенджа там, дето е минал челенджа и вече си направи 100 точки, дето след ваучер има. Гледай, гледай, оп. Браво! Една 20-ка, две 20-ки и третата ни мина. Костай Калинчо, доволен ли си? Да, много съм доволен и съм сигурен, че ти знаме са още по-доволни, брат. Като разберат какво ги очаква. А за да разберат какво ги очаква, ала с мене. Тей, момчета, кой остана тук най-сериозните? Кой, какво, как, защо? Отзад напред почваме. Значи, променихме малко правилата, понеже не успяхме да направим много чалленджи и не успяхте съответно да съберете много точки. Всяка една точка не е 10 стотинки, а 20 стотинки. А второто, което е минимума, който фанахме на победителите, паричните ваучери ги свалихме от 100 точки минимум на 50 точки. Да. И за тези, които имат по-малко от 50 точки, да не остават, нали, много назад, между 30 и 50 точки, сме им приготвили не парични ваучери, ами някакви бонуси от нас. Може да снимаш момчета, рица най-сериозно тук да се видят все пак. Така, 9-15. Отзад напред почваме, те са ми пожелаха. Имаме 14 победителя. 14 човека са получили награда. Парична и физическа. 24. Да. Почваме отзад напред от 14. 14 победител е Ивайло Проданов, 30 точки точно. Тука ли? Не. Той има безплатна вътрешна гума, Калуян. И той има безплатна вътрешна гума. Даниел, 32 точки. И той е вътрешна гума. И той има безплатна вътрешна гума. Крис Бергамонта, 41 точки. И той е безплатна вътрешна. Едито има безплатна вътрешна. И Николай също има безплатна вътрешна гума. Сега, вече почваме с по-сериозните. 67 точки, което респективно е 13 лева и 40 цинки ваучер, получава Даниел Каньон. След него Виктор Декстър от 73 точки, 17 лева ваучер. Браво, честито! Вече тук пляска и че. Тео, 95 точки, 19 лева ваучер. Добре, сега почваме с хората, чакай, които са от, с над 100 точки. Борис! Ето го. Колко точки имаш пред те? 107. Точно толкова точки имаш. Което прави 21 лева и 40 цинки, ваучер. Паричен. Следващия е флашката. Флашката е на трето място. Получава бонус 20 точки, защото е трети. И от неговите 120 точки стават 140. Следователно той печели ваучер за 28 лева. На второ място е Свилен. Свилен има 128 точки. И понеже на второ място получава 30 точки бонус,
което го прави с тотал 158. И Симето на първо място, естествено, имаше 180 точки, с 50 точки бонус, става 230. Симето има ваучер за 46 лева. Ваучерите може да си ги получите всяко едно време от магазина. И ако все още не сте разбрали, че сте победител, честито. Браво на всички, благодаря на всички, че участваха в нашия чалендж. Заповядайте отново. Всички са доволни, защото на вас нищо не ви струва. Между другото, да покажете уменията, а на нас не струва, нали, така финансово да ме наградим. Но на нас е приятно и ви се благодаряваме за това. И по този начин надграждате и подобряете своите умения. Надграждате не само своите умения, ами като цяло нашето байк комюнити варненско, което беше много голямо, но в последните години малко стана малко. Да, комюнистито къде е вече? Пак ще го разрастваме, това правим. Together Bikes, ако не е във Варна, кой ще разрастне друг така комюнистито, не знам. 4 дни минаха от състезанието. И идва господин Свилен второ място тук. Господин Свилен второ място, заповядаме в кадър. Казали са му били, че е спечелил от това нещо 10, там 12 лева, някакви къси 10, 12 лева, дойде да ги изкарча. Идва тук, проверяваме го, 32 лева е спечелил, той е такъв не вярва направо. И сега сиди се избира, чуди са кола да взима касета, вика ще взима. Ще му приспаднем от цената на касета, там 32 лева. Избрали се? Там, което 32 лева, казваме 10 лева. Имах предвид, че като вземиш сега касета, после трябва да смениш веригата, защото най-вероятно веригата ти ще разтегляне и няма да паса. Ти колко лева караше? Касетата сам ли ще слагаш? Да. Добре. Бъдеще мисля. Бъдеще, бъдеще механик тук в Together Mike. Добре, хубаво момчета, ай. Ай. Чао. Ай. Трябва така някакви нахъсани момчета, момчета за механици. Бах дяко стойка. Камера, екшър, мамко.